Брат, тази вечер ли да ходим или утре? Брат, дай тази вечер. Брат, тази вечер да, ама виж колко стана часа, бе, брат. Да, мен, коя е тази? Това е Sunday Калогерас, бе, брат. Защо си на тъпет? Брат, обичам я. Тя познава ли те? Брат, тя е TikTok инфлуенсър, тя е много известна, естествено, че не ме познава. А за какво ти на тъпет? Брат, няма значение, брат. И брат му викам на Дани, аре стига си пръжил, дай да ходим, ако ще ходим да ходим, брат. Няма смисъл, какво да чакаме. Да. Брат, пак ли пишеш, бе? Брат, стига. Някой ден ще ми отговори, брат, казвам ти. Никога няма да ти отговори. Брат, казвам ти някой ден. Никога няма да ти отговори. Те са от Гърция. Това е много близо до България, брат. Чакай. Аре, брат, че ходим ли? Къде бе, брат? На двойна среща. Каква двойна среща, бе? Брат, нали наредих с уния момичета? Брат, не мога да го направя. Как така, бе? Брат, не мога да го причиня. Не мога да го причиня. Дамяне, какво говориш? Брат, не мога. Честно Брат, ти тя не казвам. знае, че съществуваш. И какво? Дамяне, Някой ден ще разбере. тя не те познава. Ще се запознаем някой ден. Никога няма да стане това.